И здравейте хора, обичащи кучета. Така като гледам тук, доста работа ме чака. И тъй като разбира се случва, мисля, че е идеален повод да поговорим колко е важен грумингът, колко е важна козметиката и разбира се колко е важна грижата вкъщи. Ще спестя цялата лекция колко зле се чувства кучето. С толкова сериозни сплъстявания мисля, че виждате и разбирате всички. Казах на стопанката, че ще го обръсна до кожа. Казах, че няма какво друго да се направи. Искаме се обаче да опитам. Ако ми се получи, ще имаме щастливо куче, щастлива стопанка и щастлива аз. Започвам да свалям с ножица тези сплъстявания. Сега тук хем не искам да ползвам ножица, която е скъпа. В същото време обаче тя трябва да е доста хубава, остра и точна. Защото ножиците, които не режат добре, в такива ситуации има вариант да се преплъзне. Само да вметна, че този тип сплитания нямат разплитане. И така да продължа, ако ножицата не е хубава, тя не може да разреже сплъстеното и изминава под него, което означава, че може да пореже кучето. Тук вече вадя нова ножица на марка Крис Кристенсън, която струва колкото половин кола и сърцето ме боли. Но разбира се, кучето е по-важно. До едно такова състояние на кучето се стига с недостатъчно разресване в къщи и неподходяща козметика. Освен, че козметиката трябва да е хубава, колкото и да е хубава козметиката обаче, ако го изкъпем в такова състояние, не мисля, че ще подобрим ситуацията. Разресването е изключително важно. Видим ли, че кученцето ни е леко сплъстено, искам да знаете, че много бързо става много сплъстено. Този процес е страшно кратък, така че е хубаво да разресваме често. Сега тук трябва да намеря ухото. Някъде там отдолу има малко сладко ушенце. Разбира се, е важно да върна кучето с две уши. Доста сложна задача се оказа това. Напоследък, като питам клиентите с какъв шампуан къпят кучето, много често ми отговарят с кучешки от зоомагазина. Въобще не разбирам какво означава това. Живеем в свят с страшно много информация, голям избор на професионални козметики, безкрайно много сайтове, от които можем да поръчаме и така като гледам вече хиляди салони и колеги, които можем да питаме. Дори на най-чистото и разплетено мече, ето тук вътре до усничките винаги има мръсни кичури, остатъци от храна и разни мръсотийки от улиците. Това е една от причините аз да харесвам почистената муцунка на пудела. Нещо, което повечето от вас не харесват. А другата причина е защото обожавам пудели. И така най-тежкото мина. Време е да се изкъпем. Използвам шампуани на марка Хипоник серията Pro. Ще изкъпя 2 пъти с шампуан и ще сложа обилно балсам. Искам добре да хидратирам кожата, която е била задушена дълго време от сплъстяванията и да подхраня козинката, която е останала. Мисля, че започна да се чувства добре, защото вече усеща всичко по тялото си. Подсушавам това сладурче, след което ще му дам малко почивка и продължаваме с по-приятната част, разбира се, подстригването. И така, това, което постигнахме на този етап. Едно неравно куче. Разбира се, няма да оставя нещата така. Няма да скъсявам повече. Няма и да използвам машинка или тример. Просто ще загладя с ножица всичко, което е неравно. Месецът е декември, времето е студено, наближават светли и красиви празници. Исках просто тази сладка Николинка да не е чисто гола. И опитах все нещичко да спася по нея. След като мина през цялото тяло и през лапичките, идва ред, разбира се, на главата. Знаете, че я правя последна. Тя прилича на едно красиво глухарче. Ще се опитам да подредя тази главичка по някакъв начин и за да изглежда логично, понеже тялото е доста късо, ще се наложи да направя спретната и къса главичка. Майка й се мечтаеше за дълги ушички. Мисли, че ще се зарадва, като я види. На пръв поглед грижата по пуделчетата изглежда доста сериозна. Да ви кажа, това е така. Но ако си изградим някаква схема и отделяме всеки ден по 10 минути за разресване, няма да ни се налага да разресваме 5 часа веднъж месечно, а само 10 минутки всеки ден. Не допуснем ли кученцето да се сплъсти, ще е по-лесно и приятно за вас, за мен и за него. И нека сега си припомним както и да е тази сладка Ники днес. И така е сладка. Но мисля, че така и отива повече. А че се чувства по-добре, няма спор. Разбира се, трябва да я похваля. Беше послушна и се държа прекрасно. Искам да ви кажа, че днес имам рожден ден. Един от тези красиви букети от майката на Ники. Мога ли да се сърдя? Не, разбира се. Обичам си работата, обичам си и клиентите. И хубава музика. Благодаря, че гледахте до края.